проклета баба Фрадама, най... Де е ни срам. Не бъд коле лачен га пущала. В главна, донес зютри съм се сбудил ше сам, не вен точен кеп. Вчери е била ненормална дивия журка и се донес сбудил ени байти. Грим я сдъл до кухне, до едиленце. Па видам баба на каучу. Па я сгледам, па речам, ало, ке е зайтърк? Ано на мене гледа и нарече, я виж, там пейто хладилник, па си неки за ест наред, гледам топ модел. Па я с ню гледам, ало баба, не бо шла наредит сендвич, али не? Ана мене назай гледа и нарече, лей, топ модел е, почаки, аль па си сам наред. Аз ние речам, ей, в кухни е печица един телевизор, кога ти лъвко гледаш. И то на програму 200 печенье, окей? Okay? Ана на мене тако погледа и нарече, сад тако се па не мораш с мене поговарят. Съм рекал, ало, ей, ще едно тако зим, съм отръгаш менил. Пейт ми пребрават ен добър сендвич. И пол она, тако се па с мано же не буш поговарил. И ни речем, лей, мислам, вчери съм ти плачвал рундо за рундо, рундо за рундо. Нажгала си сега къ не вен кай, но мол съм те носил, зай ми па не можеш наредит енга нормаленга сендвича. И пол она, я, ампак вчери е бил друг дан. Я, какшен друг дан? Я съм лачен. Но, им поля шла дебата тук далеч, да съм я с рекол, ай, зай па тако, баба Фрадамана. Звездата бом отзадил кухна, къс гледа да мъж предълг штрик. И съм узел, една, 3 метра дълго кетно, преклено около ноге, па преклено за корит, па е пусто там. Па съм рекол, ай, зай па тако, ле, придам назай, че за не 3-4 ура да ме косило чака на низи. Съм отклено врата, запърл, заклено и шъл. Вземаме па видео. Фант, косила ни дочакал. Кай ти на поти до дома са беже ели полицисти? Кер са добили анонимно прияво господичне, ки е твърдила да е некдо заслужнил озирома преклянил за корито. Наоко сега тега е, да че би господична имела крайшо кетно, до тега го догодка не би пришло. Ин ше го подуго стали господичнам, че повабите мошкега во своје станување, му скухайте туди косило, али па му сай приправите укусен сендвич.